Здравейте, казвам се Мирослава Кацарова. Занимавам се с музика, с джаз, правя Пловдив джаз фест, но дълбоко в себе си и бих казала по генетичен път съм свързана с футбола. Защо генетичен? Аз съм внучка на Никола Щерев Старик. Това е една своеобразно легендарна фигура за футболен клуб Ботев. Той е създателя на детско-юношеската школа на Ботев и един от големите поливалентни спортисти на нашия град. И футболът за мен по принцип се е превърнал в една огромна метафора на живота. Ценности, които издигат тази игра в култ. И считам, че е изключително важно да търсим тази заедност, да търсим тази общност, която превръща тези ценности в нещо голямо. Какво става с възможността тази голяма общност да се събира в своя дом? Клубът е бездомен. Какво става с стадион Ботев? Как се развиват нещата? В нашия град стадион Ботев не съществува. Той е нещо, което представлява идея, място, строеж. Кога най-после ще можем да се съберем, да бъдем всички заедно, да бъдем общност, ботевистка общност? Колко време ни трябва, за да се намерим отново заедно на стадиона на футболен клуб Ботев?